икономическата и демографската политика и той е относно превенцията срещу явлението „деца раждат деца“. Имате думата, госпожо Халачева. Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Симеонов! Демографската политика е тема от значение на националната ни сигурност. Всяка година страната ни започваме с едни стресиращи, тревожни информации за ниската раждаемост на територията на Република България. Нацията ни се топи и темата е изключително важна. Заслужава сериозната позиция на всеки един от нас. Въпросът ми касае само един аспект от нея и това е явлението „деца раждат деца“. През последните години от медиите научаваме, че се запазва устойчив брой на децата, родени от малолетни и непълнолетни майки, като средно около 3000 годишно са за последните няколко години. В тази връзка въпросът ми към вас, господин Симеонов, е: каква е официалната статистика за броя на новородените деца през 2017 година? Колко са родени от малолетни и непълнолетни майки? Какъв е техният дял от общия брой раждания за предходната година? И какви мерки за превенция има срещу това явление? Повтарям, деца раждат деца. Благодаря ви. Благодаря ви. Господин вицепремиер, имате думата за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо Халачева, официалните данни за раждаемостта в Република България за 2017 година, както казах вече, ще бъдат известни и предоставени от Националния статистически институт през април тази година. Ще бъдат предоставени данни по различни показатели: живородени деца по области, общини, възраст на майката, живородени, брачни и извънбрачни деца по области, общини и местоживеене, живородени деца по области, общини и пол. Министерството на здравеопазването също поддържа статистика, както обясних при предния отговор, на ражданията, като към всяка болница с АГ отделение трябва да се подава информация за тези раждания. Данните на Министерството са непълни към момента поради продължаващото попълване на данните от родилните домове. Може би най-точна информация ще мога да ви предоставя по данните, които са дадени от Министерството на труда и социалната политика, които са свързани с изплащането на еднократни помощи при раждане на дете. През първите 11 месеца на 2017 година е изплатена еднократна помощ при раждане на деца за 60 759 деца. Към момента официалните данни за възрастта на раждалите жени от НСИ за 2016 и съгласно тях броят на децата, родени от майки под 18 години, е 3249. Като се запазва тенденцията на увеличаване на броя на децата, родени от жени на възраст 40 и повече навършени години, от 1705 15 година на 1947 през 16 година. Така, физическата и психическата незрялост на майките, опитите за предизвикване на аборт и проблемите, свързани с раждането на детето, водят до различни нарушения в развитието на децата. Ранното майчинство може да бъде фактор новородените и техните малолетни и непълнолетни майки да бъдат в риск от социално изключване, изолация, в риск от изоставяне, неглижиране, злоупотреба заради липса на зрялост, умение, знание, мотивация за добро родителство. Преминавам на мерките. По инициатива на Държавната агенция за закрила на детето бяха разработени Национална програма за превенция на насилието и злоупотреба с деца за периода 2017-2020 година и план за действие за периода 2017-2018 към въпросната програма, както и координационен механизъм за взаимодействие при работа в случаи на деца, жертви на насилие или риск или в риск от насилие и за взаимодействие при кризисна интервенция, подписан от органите по закрила през 2010 година, към които се е присъединил и главният прокурор на Република България. Поставя се акцент също така върху необходимостта от разработване на нови и популяризиране на съществуващите към момента механизми, включително националните телефонни линии, чрез които децата и възрастните да могат да сигнализират навреме за съществуващите проблеми, за да не се стигне до акт на насилие с оглед гарантиране на достъпни способи за помощ и подкрепа. През 2013 година беше извършена планова проверка в акушеро-гинекологичните отделения на страната от служители на Главна дирекция контрол по правата на детето. Имаме данни
за възрастта на майките, но интересна е информацията от 2016 година, която също беше извършена планова проверка, относно спазване правото на детето в случай на ранни съжителства и ранни раждания в 30 дирекции социално подпомагане от малки населени места на територията на цялата страна, в които до момента не е извършена такава контролна дейност от органите на Държавната агенция за закрила на детето. В хода на проверките бе установено, че районната прокуратура е уведомена за 396 случая, от които 176 случая, в 176 случая е направен отказ за образуване на досъдебно производство. Най-често мотивът е, че момичето е навършило 16 годишна възраст, тъй като съгласно член 191 от Наказателния кодекс, заживяването на съпружески начала с лице от женски пол навършило 16 години не е наказуемо. В 43 случая е образувано досъдебно производство, а в 4 случая районната прокуратура е направила предложение за освобождаване от наказателна отговорност. По 25 случая е наложено наказание, като в 2 случая наказанието е ефективно за срок от 6 месеца, като за 137 от сигналите до районните прокуратури няма постъпил отговор в съответната дирекция социално подпомагане. В продължение на контролната дейност беше извършена и планова проверка през 2017 година, аналогична, в 73 медицински практики на общо практикуващи лекари, като в хода на същата е изследвано и взаимодействието между личните лекари на деца и органите на закрила, като основните акценти са насочени към сигнализирането за нуждата от закрила на малолетни, непълнолетни, бремени или родили деца и включването на личните лекари в междуинституционалните екипни срещи на съответния координационен механизъм за насилие. Целта на извършената проверка е събиране на анализирана информация с оглед разработване на политики. Изготвени са, всъщност резултатите още не мога да ги предоставя за миналата година. Изготвени са анализи на резултатите от извършени тематични планови проверки, ранно съжителство и ранни раждания в дирекция социално подпомагане, както и на личните лекари, които съдържат конкретни изводи, предложения и препоръки за подобряване на съответното междуинституционално сътрудничество и работа по тези случаи. Резултатите от тези проверки сочат, че е необходимо да се работи в посока промяна на гласите на населението, а това може да стане чрез превентивна социална работа с родителите, чрез наказателни санкции, за които ви споменах, спрямо пълнолетни деца, които живеят с непълнолетни на съпружески начала, за ненавършили 16 години, така натък и така натък. И в Националната програма за закрила на детето заключение, 2017 година, е заложена по оперативна цел 6.5, предприемане на ефективни мерки за намаляване на ранните бракове, дейност 6.5.1, първични превенции чрез работа на терен в общността и повишаване на информираността. Общността ви е ясно коя е. И най-накрая, раздадени са 4700 броя информационни материали. Благодаря ви, господин вицепремиер. Госпожо Халачева, реплика. Поощрителни материали. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Симеонов, не смятам отговорът ви за конкретен и не мога да го приема. Да, звучи загриженост, но не чух нищо ново относно решението на проблема деца раждат деца. Мерки са нужни, те са комплексни, трябва да има механизми, но въпросните деца трябва да имаме на предвид, че са деца в риск. Те живеят в уязвима среда, те и техните семейства се нуждаят от специални грижи. Тук се съгласявам с вас. Самите родители не са личностно зрели за ролята си. Нужни са, според мен, обучение за отглеждане на децата, на младите майки, подпомагане за продължаване на образованието им, намиране на заетост на пълнолетния родител, както и наказателни санкции, това, което казахте. Но ми се ще да чуя, има ли анализ на приетите мерки и планове за действие за повишаване на отговорното родителство? Обръщам внимание и на още един конкретен, според мен, проблем, а това са именно пазарите за булки. В България има такива пазари в Ямбол, Стара Загора, Бачковския манастир, село Могила. Там малолетни и непълнолетни момичета се превръщат в стока и аз смятам, че от позицията, която вземате, трябва да направите нещо. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Халачева. Господин вицепремиер, имате думата за дуплика. Благодаря ви за позицията. Поемам този ангажимент. Специално за тези пазари за булки. Действително, това е
една тема, която до голяма степен е свързана и с програмата на Обединени патриоти и с справянето на представянето с престъпността в този етнос, а в случая тези пазари всъщност представляват форма на престъпление. Така че още веднъж благодаря. Благодаря ви, господин вицепремиер.